Здравейте отново. Тази сутрин продължава. Пренасяме се обаче в Габрово. Да, защото сега ще рисуваме на живо или може би ще разказваме за това как се рисува най-дългата рисунка. Мариана Трифонова е оградена с произведение, с много рисунки зад гърба си. Тя ще ни разкаже как се случват тези рекорди. Мариана, към теб. Добро утро. Добро утро, колеги! Магична е атмосферата тук. Аз се намирам в галерията на Ива Пенчева, където е разположена най-дългата рисунка върху Куприна. Това се случва за първи път, разбрахме, с тази идея. Госпожа Пенчева ще кандидатства и за рекордите на Гинес. Здравейте! Разкажете ни малко повече как ви хрумна идеята. Здравейте и добро утро на всички зрители на BTV. Как хрумна идеята ли? Ами съвсем случайно и съвсем така неволно. За първи път в Габрово направихме първата пролетна картина. В дните на... Свежи цветове, топли нюанси, детска намеса виждаме, но в същото време много издържани. Как го постигате? И с много работа, с много труд и разбираш се с тази положителна енергия, която зарежда и магнетична, която всъщност чрез картините, чрез цвета и чрез детската невинност постигаме. Изложбата включва платна, отделни платна. Всъщност цялата картина се състои от 65 платна с размери 60 на 60 см. Основно се акцентира върху сезоните. Пролет, лято, есен, зима. Нека да разкажа малко повече. Виждаме и символите на Габрово. Да, така е. Първата картина, пролетната, направихме в Габрово. Тук вече виждаме картината, която гостува на морето. Или темата беше Габровския карнавал гостува на морето. Тук виждаме Габровската котка, която е в морето и всеки момент ще се отреже опашката. Защо, с какво е уникална тази картина? Казвате, кандидати сме за рекордите на Гинес. Няма ли други подобни? За най-дългата ли се борите или... Първо, защото такъв тип картина до сега не е правена върху Куприна. Правена е върху картон, върху платна, но точно върху Куприна не е изработвана. Това е за първи път изработена картина върху Куприна. И чрез пътуванията в България, затова аз нарекох моя проект Българската картина върху Куприна или картината на България, защото в нея участват хора от много градове и тази картина носи заряда на страшно много хора, които се включиха чрез фрагменти, които изработиха от дадена част на нашата картинена картина. Аз виждам, че колегата успя да покаже и патрона, който сте си избрали, Боженската мума, а тук вече виждаме и архитектурни символи. Символи, освен сезоните и Габровската котка, която преди малко показа колегата. Тук виждаме и връх Шипка, архитектура от град Габрово. И нещо много интересно, това са вече фолклорни мотиви върху Куприна. Това е нашето иновативно решение или тази година направихме втория проект. Това е български народен килим, изработен от Куприна и аранжиран с природни материали, който отново започна от град Габрово, продължи във Варна, Бургас и днес заминаваме за София. Очевидно ви е много натоварена програмата. Това допълнително усложнява ли и ангажиментите по кандидатстването за Гинес? Предполагам, там конкретни документи трябва да се попълват. На какви условия трябва да отговорите? Ами за сега точно не мога да отговоря на този въпрос. В момента проучваме и така ще направим по най-добрия начин да бъде представена картината, за да бъде наистина уникална, за да бъде така магнетична, както вие казахте. И тя всъщност действа като един магнит чрез цвета, чрез заряда, който до този момент е с дължина 40 метра, но вашата идея е съвсем друга. Платната са 65. Разкажете ни малко повече за идеята, която предстои. Моята идея е крайният резултат да бъде 155 картини и не случайно, тъй като 2015 година Габрово празнува 155 години като град и това ще бъде като един подарък за всички габровци и се надявам всичките тези платна да бъдат изложени точно къде не знам. Значи да очакваме не 40 метра,
100 метра. 100 метра, най-дългата картина. Да. Тя ще бъде от 100 метра. От 100 метра. Доколкото разбираме, тук тя е все още и в процес на довършване или постоянно ще се добавят нови платна. Говорите за един килим, който също като идея е много интересен. Ами българския народен килим, в него са включени основните елементи, които са използвани в българските шевици и в килими. Това е българската роза. Но идеята е тази картина да се обогати с платна, които ще показват бита и на други балкански народи. Ами всъщност 2015 започва нашия балкански проект. Моята идея, тъй като създадохме българската картина на Куприна. Мисля, че е време да си поговорим и за техниките, които използвате. Виждаме вече и готови рисунки. От тук ли се започва с готова рисунка? Това е първият етап на работата върху Куприна. Това е килима или българската роза. Вторият етап е пречертаването на платното, след това се работи с контур. Сега съм подготвила едно платно и ще ви предизвикам да направите първия штрих или да се изберете първият тон, който ще използваме върху платното. Благодаря ви за този жест. Аз мисля да започна от розата, нали е символ, български символ, Да, символ. а червеният цвят е символ на здравето. Ще започна от външната страна. Колеги, уникално е усещането и много отговорно. Да, с лекота. Справят ли се децата лесно с тази техника? Ами справят се, след като са работили повече от 4-5, някои са работили от самото начало в 7 години, работи се с лекота. Но искам пак да кажа, че работата не е толкова простичка, колкото изглежда отстрани. Трябва много труд, много точна ръка. Вземете си още малко боичка. И затова казвам, че във всеки един град всички хора се включиха по един или друг начин на различни възрастови групи, се опитаха и направиха отделни фрагментчета от картината. И нещото, което всъщност от тук нататък ни предстои, е балканския проект. Ние ще пътуваме. Зад нас застават вече една много сериозна организация, Клъстер Творческо Габрово, които ще бъдат в цял екип. Ще пътуваме с фотограф, който ще заснема нашия процес и ще бъдем във всички балкански държави: Гърция, Турция, Сърбия, Румъния. И всъщност там ще се изработва килима на определените държави и ще се вмъкнат тяхната орнаментика, ще се работи с цветовите гами, които са специфични за определената държава. Мариана, аз виждам, че успяваш да се справиш и с лявата ръка, така ли да разбираме? Да, точно така, тъй като нашия килим е направен в две Да, колеги, много е приятно усещането да се рисува върху Куприна. Аз оставам тук, със сигурност ще порисувам малко, а на всички онези, които искат да се докоснат до магията на най-дългата рисунка, могат да го направят още тази вечер отблизо в София. Къде ще гостува изложбата? Изложбата ще гостува в Общински културен институт Дом на културата Красно село. Моля всички софиянци да заповядат и да се докосват до магията на Куприната. Добре, благодаря ви. Аз продължавам, колеги. Мариана, ти продължава и се справиш изключително добре, поне това, което виждаме до този момент с първия символ на новото платно, българската роза.